чувствам се доста добре, комфортно е. Нещо и така усещането е много приятно да си между най-добрите в този спорт и изобщо на друга страна на медии, на фирми, спонсори и така нататък. Имате ли някой приятел от другите отбори от чужди страни? Ами, така, да, може да се каже, дори доста приятели, особено в последно време с тези успехи, така, повечето от състезателите са ви приятели, нали, изключваме австрийци, германци, там, по-голямата нация, което са. Но, определено, другите, така, всички са, обръщат, нали, много добре към мен. Това ли, какво предстои като участие сега? Ами, сега на 26-ти ми предстои младежко световно първенство. Да, в Естония, след което един старт световната купа в Клинята и световното първенство за мъже в Осло. Какви са ти целите за световното за мъже? Или поред? Ами, значи, добре, поред. За младежкото световно е едно така добро класиране, да кажем, в топ 6. И, нали, което е така доста добро класиране все пак. Той е 20 години и участва така доста добри състезатели, известни вече на публиката. За световната купа и световното първенство в Осло определено ще е добре така, нали, добро представяне, ще се класира в топ 30. Ти ли си казал за проблема, който имаше, когато те спираха? Какво беше точно там? Ами, определено това е една така моя грешка. След като минах, нали, на контрола, който е, се оказах, че съм с 200 грама по-лег, което, нали, доказва, че ските са ми били по-дълги с 1 см и бях дисквалифициран. Усещаш ли тенденция преди това, което бяха наказани заради бащеризоните? Бащата тогава каза, че не всички състезатели се подобряват толкова стрикно. Може ли да се говори за някаква... Айде, не е саботаж, ама някаква тенденция към те? Ами, не знам. Но правило е последният стат, който беше пункто. Сега трябва да се квалифицирам правилно. Правилно. А за бащата зона? Ами, за 4 зона не искам да коментирам. Влади, кажи малко повече, мисля, около тази екипировка. Ти си колко дъщери зона, колко чифта ски, ползваш, какви, колко е нормално, какво, да какво е, какви са изискванията преди старта, замерването, въобще разбира да се сни ни малко. Вие знаете ли знаете ли? Ами, не. Не Не, не. По принцип, значи, относно сантиметъра, стана така, че там бяха много минусови температури, 25 градуса, което ластика, който всъщност се слага под обувката, за да ти опъне гъщеризона, нали знаете, че от студ той не работи. И при замерването, просто този ластик не работи, така дърпа цялата екипировка надолу и затова така се получава с гъщеризона. При нормални условия, когато е по-топло времето, всичко окей. Значи еластика, който се слага под обувката, той замръзва, но той не може да се разтяга. И при физконтрола, когато минаваш на физконтрол, те ти мерят читал. Този читал, като направиш лека с рамената нагоре, които всичките го правят, целият гъщеризон отива нагоре, защото работи еластика. Разбирате ли? А когато еластика е замръзнал, това нещо не работи. И ти не можеш да издърпаш целият гъщеризон нагоре, за да ти е по-точно по нормите. По-малко. Не, това става за първи път. Това е за първи път. За сантиметъра ви питах или... Когато за килограмите... На другите ластиците работи ли? Моля? На другите състезатели ластиците работи ли? Е, не знам, нямам представа за... Те са били по същата минусови температури. Да, но явно не са проверявани, нямам представа. А вие не го ли проверихте колко е тежък, ските... Значи, по принцип Влади тръгва винаги на 1 кг, когато скача, винаги е в рамките на 100-200 грама разлика. Когато стъпва на нашия кантар, ние се мерим на електронен кантар, както всеки предполагам си вкъщи. И на такъв и кантар го мерят.
Сега всеки знае, че по какъв начин стъпиш, показва различни килограми. Нали? Зависи как стъпиш на кантара. Как... тежестта както на тялото, как се получи. Може ли да ги закрутим тези 200 грама, ако отиша до това? Естествено, даже и повече може да се. Но това... сега, то се губят и грамаж се губи от самото, от самия стрес. От самия стрес, от създанието също се губят. Грамаж е така, че... Да ни разгледа това, което питах, за колко гъщери зона имате, колко ски, значи, колко пъти ги замервате, как точно става замерването на... Значи Влади разполага в момента с два чифта ски, които са хубави и което е напълно нормално за ски скока, и разполага с 6 гъщери зона, което в сравнение с австрийски и немски отбори е твърде малко, но сега се... По-колко и? Еми те скачат на всеки старт с нов гъщери зона. Докато ние сменяваме гъщери зона на... докато ние сменяваме гъщеризон на 3-4 старта. А другите с колко чифта са? Също с по 2 чифта. 2-3 чифта. Колко бързо струва една подготовка за един сезон? Ами, специално неговата е, може би, около 100 хиляди. Осигурени са? Осигурени са от Българската федерация ски и спонсорите, които са на федерацията. Имате ли някакъв разногласие с треньора? Винтер. Не, няма никакви разногласия. Ние сме екип, работиме заедно. Сега всеки си има своите задължения и отговорности. Аз се занимавам изцяло с физическата подготовка на Влади. И като той повечето се занимава с осигуряването на хотели, лагери, екипировки. Той иска да стане футболист. Да, защо... това му беше детската мечта. А вие защо не му позволите? Ами, защото в футбола не мога да му помогна. Просто в ските мога да му помогна и... Съжалявате ли, че спряхте с футбола? Не. Като гледам какво е нивото на българския футбол, определено не съжалявам. А в кой отбор бях? Той да си каже. Ами, в местния отбор римски протис. Сериозно. Какво беше чувството при първия скок, когато почна да тренираш? И въобще, какво го срещаш в своята си горна върха? Ами така, беше ме доста страх определено. Иначе усещането и така чувството след скока не беше много приятно. Я спомням се, че първия скок паднах и дори си и контузи. Но като летиш, усещането е така невероятно, просто неописуемо. Какво виждаш от горе? Вече съм звезда. Аз не бих казал, че съм звезда. Все пак не съм направил нищо така много. Звезда мога да кажа, че съм, когато постигна победа в световната купелица, така на върха на скока. Кога го виждаш това да стане? Ами, не знам. Дано да бъде по-скоро.